Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е Ивайло Иванов от Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте. Здравейте. Доктор по национална сигурност ли беше точно? Принципно да. Да. Е, да си го кажа, защото после пак ще има някои коментари. Абе, откъде ги намерихте тези пишмани експерти? Ами, на хората, учили са, работили са на съответните места, имат съответните познания, намирам ги. Вие намерете някой по-добър, разбира се. Така, да започвам обаче директно по темата. Темата е нестихващата война в Украина, която май не се очертава скоро да стигне, както са тръгнали нещата. И така, Путин съвсем очевидно не се е отказал да победи в Украина. След първата вълна на допълнителна мобилизация, която се говореше, че около 300 000 души са мобилизирани, сега се заговори и се поясни отчетливи сигнали, че ще последва втора вълна. Някои говорят за 2 по 300, други говорят за една вълна от 500 или над 500 000. Но Путин, освен това, поне това съобщават официалните руски източници, е дал нареждане до март, не разбрах началото или края ли, да бъде изцяло превзет Донбас. Каква е картината, ако погледнем малко по-общо, или хайде да погледнем първо гледна точка на Русия? Руският президент никога не е давал каквито и да индикации, че се отказва от намеренията си да разруши украинската държава и да я заличи, така да се каже, от картата. Дори подаваше, в моментите, когато... Извинете, че ще ви прекъсвам, защо задавам този въпрос, само да изясня и спирам да ви прекъсвам. Защото по едно време, някъде, може би, октомври, край на октомври, ноември, до началото на декември месец, подаваше сигнали чрез други хора от близкото си обкръжение, косвени, че е готов на договорка. В смисъл, спираме. Аз може малко да отстъпя, но да се запазя част от завоеванията. Спираме, разбираме се, нека да започнем преговори за мир. Такива анонси подаваха, без да го кажа едно към едно. Имаше някои такива по-скоро намеци, нали? Но руските условия винаги са били, ако ги погледнем в цяло, с пълна капитулация на Украина, признаване на всички завоювани територии, присъединяването на тези украински територии към Русия. И винаги е оставало, така да се каже, възможността това да бъде нещо временно, в което да позволи, и анализите бяха такива, че всъщност Русия се опитва чрез такъв тип договорки да постигне някакво временно примир, в което да организира своите въоръжени сили, които се намираха в изключително лошо състояние. Те не, че в момента са по-добри, просто, така да се каже, бяха наситени с хора, които обаче очевидно свършват, защото всички тези податки, които виждам, и аз нямам съмнение, че ще има втора вълна на мобилизация, дали ще бъде 500 000 или ще бъде два пъти по 300, т.е. и трета вълна, но това е сигурно и още миналата година пролета, когато тук сме коментирали, аз съм казвал, че за да има шанс Русия да спечели тази война, тя трябва да започне да я води като истинска война. Тоест, мобилизация може би не в пълния размер, който е, нали, би имало в един класически военен конфликт, но очевидно говорим за милион и над милион човека, които трябва да бъдат мобилизирани, с всички жертви, които се дават, с преориентиране на икономиката, на минаване на военна основа, т.е. с всички незгоди, които руското общество ще усети, имайки в предвид, че води война, а не специална военна операция, както продължава да я нарича руския президент. Между другото, назначаването на началника на отбраната за ръководител на операцията всъщност е поредното доказателство, че това е война. Между другото, самия Путин, ако си спомняте, декември месец в една реч използва думата война, и имаше руски депутат, който всъщност подаде сигнал Путин да бъде разследван за нарушаване на закона, който той самия предложил. Да. Тъй като той наруши собствения си указ или там декрет, какво беше издал, че който му рече това нещо война... Подлежи най-малко на административна санкция. Да, може и по-сериозни неща. До 5 години затвор, да, мисля, че имаше. Да, по-сериозни неща. Да. От тази гледна точка, очевидно, Русия се движи към посоката, в която ние още тогава очертахме, че ще трябва да има мобилизация. И тук вече нещата опират, очевидно този конфликт опират до две неща. От украинска страна, доколко съюзниците на Украина, включително и ние, като част от този западен свят, можем достатъчно бързо да наситим украинската армия с въоръжение и техника, така че тя да може да отговори на тези вълни на мобилизация, които очевидно ще се случват. А от другата страна, от руска страна,
колко е готова да жертва Русия като хора, тъй като въоръжени техника тя разполага с някакво. Украина все повече очевидно изравнява този баланс, но този баланс, който не може да бъде изравнен по никакъв начин, е демографския. Нали, това е факт, който не можем да избягаме. Русия е 140 милиона, Украина е 40 милиона. И тук идва въпроса, както казах, доколко жертви е готово да понесе руското общество, за да спечели този конфликт. 300, 500, 800 хиляди, 1 милион. Тоест, кога ще видим реакцията на руското общество срещу тези вълни на мобилизация, които предстоят? Според мен, при втората вълна на мобилизация, ако има около 300 хиляди, няма да отново да видим някакво осезаеми вълнение. Но при трета вълна на мобилизация от 300 хиляди, според мен, ще видим вече сериозно вълнение. То, според мен, по-скоро ще дойде не от средите на руското общество, което изглежда за мен странно опоено, но очевидно руската пропаганда през последните 15 години си е свършила много добре работата, насочена, говоря, към руското общество, но според мен, така се каже, конфликтите и напрежението ще избие в така етническите републики. Ингушетия, Дагестан, Бурятия, Татарстан, Башкоростан. Според мен там ще видим първите така сблъсъци с официалната централизирана власт при една трета вълна на мобилизация. Тъй като знаем, там имат лещо напрежение и недоволството на тези етноси, които отнесоха, така да кажем, непропорционално голям дял на натоварване от участието в тази война и последващи ескалация с набиране на хора ще се отрази, според мен, доста така тежко на тези общества и ще разпали силно националистическите настроения, които, между другото, не са за подценяване. Там ги има. Това, че не ги виждаме видимо, не означава, че ги няма. И другото нещо, разбира се, това ще се отрази пряко на руската икономика, защото вкарването на тези хора на фронта, т.е. ваденето им от пазара на труда, ще нанесе изключително силен удар върху руската икономика от гледна точка на възможности да се поддържа производство, тъй като взимайки особено ключови хора в някои производства, очевидно това ще не се сериозен удар на икономиката и второ от гледна точка на потреблението, което е свиващо се, нали, с намаляващи доходи, но то ще косвено ще удари потреблението, което още веднъж ще се върне като удар към руската икономика. А ако мерките, които и санкциите, които бяха насочени срещу Русия, специално по отношение на нефта продължат да работят по начина, по който работят към момента. Виждаме, че границата беше поставена на 60 долара, но в момента руския нефт се продава под 50 долара, а бюджета за 2023 година е планиран при курса на нефта около 70 долара. Забарел, така, да. Така че виждаме сериозна разлика и дефицит, който ще се появи. Плюс, разбира се, новите санкции, които очакваме от 5 февруари, които вече ще засегнат и петролните продукти, които идват от Русия. Според мен това ще постави Русия на ръба на изпитанието. И ние, между другото, видяхме напрежението, което цари в политическия елит. Онзи режисиран така, материал, който беше пуснат, мисля, че миналата седмица, когато Путин публично се скара на министъра на търговията и публичността, макар и така, в опит да се демонстрира загрижеността на Путин по отношение на случващото се със специалната военна операция и опитът да се редактират грешките, които са свързани с провеждането на тази военна операция, в частността и икономически мерки и производство, ни показаха две неща. Първо, че руският президент е поставен под така и работи под изключително напрежение. А второто нещо е от неговите думи и указанията, които той даде на министъра, видяхме, че той всъщност няма абсолютно никаква представа всъщност какво състояние се намира руската икономика, защото нали, от това, което се видя, той просто каза, нали, направете го, но как се прави без необходимите материали, няма как да се случи. Това означава, че просто той не оценява реално ситуацията в икономиката и в икономическо отношение, ефекта на санкциите върху руската икономика и въобще възможността да се осигури необходимото въоръжение и техника. Между другото, това е друг голям въпрос. Тези хора, които ще бъдат мобилизирани, видяхме с първата вълна огромните проблеми, които имаше от гледна точка и на тяхното въоръжаване и оборудване, как ще бъдат осигурени тези хора. Но очевидно това, което Русия смята да направи, което сме коментирали, че образно казано да хвърля вълна след вълна от хора, които в крайна сметка да предизвикат това, че Украина буквално да остане без муниции, убивайки руски войници и накрая всъщност последните да успеят да превземат, така да се каже, украинските окопи. Ето не е само без муниции, да остане и без хора, макар че украинският... Аз затова казах, че тук зависи скоростта, с която западните съюзници могат да компенсират
мобилизирането на хора с въоръжени техника, така че това да изравни... мобилизационен потенциал също не е чак толкова. Да, аз всъщност Украина беше мобилизирала почти 1 милион души. По-голямата част от тях така и никога не са стигнали до фронта, но те се обучаваха, те са вътре в териториална отбрана, те са на север, на границите с Беларус и така нататък, пазят да няма нахуване оттам. Оттам частите могат да се сменят. На мен мисълта ми беше друга. Видяхме какво се случи сега в Соледар. Да, Соледар е едно малко граче с размерите, аз не знам. Ихтиман, може би. 10 хиляди го дават като жители преди началото на конфликта, около 10-12 квадратни километра площ. Така, да, значи, да. В крайна сметка руснаците успяха да го превземат, въпреки че голямата битка беше за Бахмут. Малко по-голям град, намираш се близо до Соледар, и сега се опитват да обхванат Бахмут. 6 месеца тежко настъпление и десетки хиляди жертви, но украинците също дават жертви. Няма спор в това, но тук казвам... Успяха все пак да предвижат фронта, стигнаха плътно до Бахмут, опитат се да го покръжат и да преземат Соледар. Сега, една война от такъв тип изтощава обаче и украинската страна, защото те дават жертви. И аз не знам в кои от двете общества ще се натрупа по-бързо умора от това, защото видяхме и другото. Сега, чисто в психологически план, предполагам, че украинците са бесни от факта, че Русия почти безнаказано ги обстрелва. Да, аз вече взеха да свалят много дроновете от ракети, но част от тях пристигат. Скоро в Днепро, сега украинското име, цял огромен блок се бърга с някаква такава тяхна ракета, която иначе май е била, поправете ме ако греша, преназначена на времето, което е правили да потапя самолетоносач. Да, противокорабна ракета, според информацията. Да, добре, е хубаво да има от цели блока и вътре десетки хора загинаха. Тоест, те постоянно агресорът ти разрушава страната, вълна след вълна. Да, ти почваш малко по-добре да се браниш, но той продължава да го прави, войнистите загиват на фронта, а от другата страна, руснаците в Москва, в Питер и на другите места си живеят. Може би малко по-зле от преди, ма горе-долу какво? Няма глад. Така, никой не очаква да има глад. Няма, но ще започна да вървят си концертите, вървят си лъскавите. Нали, трябва, штракаме, да има, трябва да има зрелище, нали, тълпата да, и народа да не види войната. Но това, което говорихме преди това, именно, че тези мобилизационни вълни ще стигнат до Москва и до Санкт-Петербург и тогава вече, както казах, икономиката ще трябва да мине на военна основа и тогава те ще усетят войната. Нали? Затова говорим този ключов фактор. Второто нещо, нали, имайки предвид, че да, Украина също дава жертви, макар и, нали, много по-малко, е, че имайки предвид тази помощ, за която говоря, да бъде в по-голям обем и в по-голямо насищане, включително това, което се очертава вече да се случи, дори Германия наполовина почти е казала да предостави танкове модерния Леопард 2 на Украина, всъщност ще даде възможност на Украина да атакува руските позиции, логистика много по-навътре. Аз нямам съмнение, че много скоро всъщност ще получат въоръжение и ракети, които да са с по-голема далекобойност, примерно около 300 км. Така че всъщност да бъде притъпена остотата на руските атаки. Тоест, това, както което да остане като актив на руската армия, да го кажем, е да бъде хората. От друга страна виждаме това, което се демонстрира непрекъснато, че Русия изпитва сериозни, според информациите, които има, Русия изпитва сериозни затруднения от гледна точка на доставката на необходимото въоръжение и техника, както виждаме дроновете, които купува от Иран, са доказателство за това. Другото е, че използва ракетите или които има са от така съветските складове, които седят от миналото, или съвсем малък брой модерни ракети, защото според оценките Русия може да произведе 7 високоточни ракети около 40 месечно. Което означава, че вие с тази бройка производство не може да водите война, но може да тероризирате, както виждаме, цивилното население, да разрушавате инфраструктура. И от тази гледна точка огромният проблем, разбира се, който е по-важен и който изключително важен от гледна точка на изхода, е недостига на боеприпаси за руската армия според информациите, които има. И според тези информации интензивността на обстрела е намалява до 3 пъти на фронтовата линия, което е значително. Ако Русия не се справя с този проблем, аз честно казвам не виждам във време на война при такива мащабни санкции как ще го преодолее. Единствената възможност остава доставки от Северна Корея, може би от Китай, от Беларус най-вероятно вече каквото е могло е взето.
Така че ние ще видим Русия с опита да ескалира военния конфликт чрез мобилизация, всъщност да задълбочи някои от проблемите, които съществуваха така не че в настоящата ситуация, като подготовката на хората, въоръжаването, обучението, логистиката, т.е. доставането на тези боеприпаси до фронта. И както казах, ако Украина получи системи с по-голяма далекобойност, всъщност тя ще може да пресече руската логистика още в много по-начален етап, така че това, което имаме на фронтовата линия, да е доста по-несмъртоносно към украинската страна. Добре, добре. И тук въпрос е, започна ли Запада да сменя стратегията си? Защото не само аз, като журналист, но и хора с значително по-големи познания от моите наблюдатели, анализатори, смятаха, че до този момент Запада като че ли в една или друга степен се въздържаше да окаже помощ на Украина в такъв, без да се намесва пряко в войната, в такъв обем, вид и размер, какъвто би могъл да, каквато помощ би могъл да окаже пред това, без да се претовари много сериозно. Какво имам предвид? Споменахте сега за танкове. Подаде се оставката германския министър на отбраната. Една от критиките срещу нея беше, че приказала на Шулц, на канцлера, че ние сега не можем да дадем танкове. Имаше няколко пъти избухваха конфликти с германски индустриалци и военни. Да. Защото те казаха, да, ние, индустриалците, ние можем да произведем или какво си да го доставим на Украина. Тя казва, че не може. Тали, така. И започна да се говори, че евентуално Германия е в споловиността, както казахте. Англия заяви, че ще предостави от своите танкове. Польша, Финландия и други страни чакат само да се обади Германия. Спомнят, имаше един случай с Испания, която каза още много отдавна, беше лятото на миналата година, че е готова да предостави, но после Германия каза, че не може. Те и казаха, че може би танковете не са на така в нужната форма, за да бъдат предоставени. Да, сигурно се нуждаеха от ремонт, само че извинявайте, сега сме месец януари. Ако тези приказки се развиваха, аз и предишно предаване съм го казал, май, юни, даже юли, да им повярвам. Имаха 10 месеца да се готвят, от тях последните 6 беше ясно какво се случва. Нали, че войната се затяга и така. Да. За 6 месеца, ако икономика като западните не може да се организира, ми не го закриваме, той е запад и да си ходим. Но пък, нали, ако не може западната икономика да се организира, какво става за руската, нали, която да мине, за която коментирахме? Не, оставете, разбрайте какво ви питам, нали? Дали се сменя стратегията все пак, защото и в щатите започна като че там се бореха две тенденции. Там Съливан беше една тенденция, дайте да не е доста непрекалено Русия, или пък не знам, дайте да я изпрощаваме бавничко. Но като че ли започнаха да сменят и сега ще видим на Рамштайн какво ще се случи. Дали наистина започнаха да сменя стратегията, да кажат, бе, не. Няма да следваме идеята Украина да не загуби войната, която следвахме до неотдавна, а сега ще следваме идеята Украина да победи. Да изхвърли руските войски от територията. Имаше няколко фактора, които всъщност правяха нещата да се случват по този начин. Един е, че имаше според мен все още вяра в политическия елит на някои западноевропейски държави, че с неуспехите на бойното полесе, така се каже, Русия, в частност, разбира се, руския президент Владимир Путин ще се вразуми, така ще види какво се случва и това ще може да доведе до някаква договорка. Те не го ли опознаха вече, този човек, гати политиците имат на Запад, извинете. Ами, това е, както видяхте, германския президент, който с началото на войната каза, нали, аз вярвах, нали, посипа си главата с пепел, така че това са дълбоки вкоренени, те дори са политически по-скоро такива културни стереотипи в някакъв степен, нали, рационално мислене. Че никой не е толкова луд да го направи. Да, Запада е твърде рационален. Ние мислим рационално, тук по-нисток ние така не винаги така залагаме само на рационалното. Поради което по-лесно разбираме такива като руските агресори. Да, нали, затова и балтийските държави, нали, поляците казаха после, ние ви говорихме, нали, колко години казахме, нали, че нещата се случат така. Това е едното нещо. Второто нещо е, че всъщност идеята, че ако се предостави на Украина, извинявам се, необходимата помощ в количествата, които, между другото, според оценки и информация, която има така публично споменавана, Украина е поискала около 300 танка, че са необходими, и около 500 машини, бойни машини на пехотата. Това беше минимума. Казаха, че за да могат да направят сериозен профит, са необходими 500 и 700 съответно, както и да е. Втората линия върви по тази идея, че всъщност ако беше предоставено, това може
да бъде възприето изключително болезнено от руската страна и тя да действа изключително агресивно, включително опасенията за използването на ядрено оръжие. Между другото, виждаме, че дори в момента продължава да се подкатват такива съмнения. Така че идеята беше, как да кажа, като малко с поговорката за жабата за Русия. Нали? Постепенно, нали, всъщност да увеличаваме помощта, да преминаваме червените линии, които иначе Русия поставяше, нали, че това ще доведе до огромна катаклизъм, Трета световна война и така нататък. Нали, плавно тези граници бяха преминавани, нали, в рамките на войната. И очевидно ние сме достигнали горе до последния праг, защото ако бъде дадено тежко въоръжение на Украина, единственото, което остава... Хеликоптери Апачи също се говори. Единственото, както което остава... единственото, което остава, е авиация. Няма друго, авиация, което... ракети с, да, голям обсек. И, да. И според мен, както казах, ние ще достигнем тази точка. Така че според мен това беше другата стратегия, нали, удара да не е изключително болезнен, за да не провокира някаква несъразмерна руска реакция. Както казах, постепенно, нали, те да привикват на болката и всъщност да се преминават тези червени граници. Следващото нещо, което споменахте и което може да звучи невероятно, но всъщност Западна Европа от гледна точка на въоръжението и техниката няма толкова много, защото първо след края на студената война бяха сериозно съкратени въоръжените сили. Германската армия е пар екселанса, пример в това отношение, около малко над 500 000 91 година. При последния преглед на обраната 2010 година тя беше свита до 185 000. Виждате, каква част от тях бяха боеспособни при последните прегледи, знаете ли? Това е другия проблем, че дори това, и това е пак пример Германия, който го видяхме... 40 000 и то условно. Имаше информациите за това, че всъщност само една трета от германските самолети могат да участват в реални бойни действия. Но ние го видяхме нагледно няколко дни преди Нова година, когато Германия направи онова учение с новите бойни машини Пума, които трябваше да с контингента, който трябваше да участва за силите на високата. И част от тях се развалиха. Всъщност всичките, 18, всичките се развалиха. Всемо са танк армата на червения площад. Значи... И видяхме, германска, че Германия трябваше да се използва по-стария модел, за да се... Така че виждаме, че всъщност европейските армии са в изключително лошо състояние. И третия проблем е, че заради тези намаляващи разходи за отбрана, всъщност се оказа, че първо няма Западна Европа като цяло, няма много военна техника в резерв. Второ, това, което има, не е в добро състояние, имайки в предвид, че това, което е оперативно и с което разполагат войските, виждаме, също не е в особено добро състояние. И на трето място, европейската отбранителна индустрия всъщност не е готовите първа, както между другото и американската, да премине на високи обороти на производство. Вчера или онзи ден имаше изказване на представителя, нали, на фирмата, която произвежда леопардите, които каза: нови танкове може, нали, да видите след 2 години, което за военен конфликт е безумно. Между другото, говорейки за лошото състояние, отново Германия за този изключително негативен пример. Тя, Германия, се превърна в това отношение в, така да кажем, символ на тази тенденция, която продължи след края на студената война в европейската политика за сигурност и отбрана като цяло. Видяхте този скандал, че половин година и дори повече след началото на войната се оказа, че Германия има боеприпаси да води военни действия за 2 дни. Това беше една от големите скандали, който всъщност, според мен, в голяма степен, така да се каже, взе главата на министъра на отбраната сега. 6 месеца след началото на воден конфликт, който ти си заявил, че пряко заслага твоята сигурност, отделил си 100 милиарда евро, за да... На думи. Да, превъоръжиш своите въоръжени сили ударно, се оказва, че имаш боеприписи да воюваш за 2 дни. Ами, то може би зависи от това как си селектирал и политическото ръководство на цялата тази структура, която отговаря за това, не само на... Между другото, един друг пример, нали, в това отношение. Но Холандия, но и прякото военно ръководство, която също около 2010 година взе решение да ликвидира всички свои танкове леопарди и ги продаде. И след 2014 година всъщност започна обратно да възстановява тази бойна способност. Защото смяташе, че подобен тип конфликти, тогава така се преценяваше средата сигурно, че подобен клип конфликти са немислими. 2018 година в британските въоръжени сили, въобще в сектора на отбраната, се дискутираше дали всъщност Великобритания да не се отърве от всички свои танкове, защото смяташе, че новите военни действия и използването на други способности ще ги направят безсмислени. Времето не свърши и все пак има ли кратък отговор на този въпрос, който виждаме изписан на екрана? Сменя ли Запада стратегията си с всичките условности, които вече описахте, и затруднения, които има по отношение на конфликта в Украина? От това, което виждаме последните дни, според мен я сменя. Въпрос е дали ще му отнеме така толкова бързо, ако трябва, нали, да направим аналога, да не действа като Германия в своята отбрана. Тоест да са готови да се предприемат мерките, но реалното им реализиране да отнеме твърде много време, което ще струва доста човешки животи в Украина. Ивайло Иванов,
от Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Беше моя гост. Благодаря ви, господин Иванов. Благодаря и аз.